се появи там при нас на този адрес. Много контактна, аз не знам дали преди това е била гледана от някого или не. И много бързо се привърза към нас. И така като изчезна сега по Нова година, дали беше от бомбичките, не знам, 20 дни бяхме всички доста така като болни. И търсихме из целия град, бяхме пуснали, нали, обяви, че се търси кучето, беше забелязано на няколко места, но в крайна сметка тя се завърна сама. И не можете да си представите нашата реакция каква беше, като се завърна кучето. Плакали сме, всичките с глас сме плакали. На 4 октомври 1931 година във Флоренция участниците в Международния форум за опазване на природата отправят първия общ призив към човечеството – да се обърне внимание на проблемите на останалите обитатели на планетата. Денят не е избран случайно. В католическия календар на него църквата почита паметта на свети Франциск от Асизи, покровителят на животните. Негова е чудодейната способност да разбира езика им и разговаря с тях. По информация на Световния фонд на дивата природа, днес всеки час от лицето на Земята изчезват три вида животни, а скоро около четвърт от всички видове флора и фауна ще престанат да съществуват. За последния четвърт век биологичното разнообразие на планетата ни е намаляло с една трета. Затова Световният ден на животните е момент, в който множество събития са насочени към провокиране на съзнанието за необходимостта от опазване на света, в който живеем, и насочване на активността към защитата на животните. От тази защита в еднаква степен се нуждаят дивите и домашните животни, често жертва на жестокост, насилие и безотговорност. Кучето е неизменна част от културата на европейца. В повечето общества е прието, че четириногия приятел на хората е естествен член на семейството. Това е страховито куче охранител. Пази ни, да не на откраднат. Казва се Роси, момиченце на около 2 години. Кръстена е в чест на първото ни куче-пазач. Така изглежда входът към общинския приют за бездомни кучета в Пловдив. Началото на един от обичайните работни дни. Прекрачваме прага в опит да разберем какво се случва с четириногите обитатели, кой и защо попада тук и има ли шанс каузата на удомашняването да увеличи броя на историите с щастлив край. Днеска сте вие за кучета. Три адреса съм ви приготвил. Северен, Тракия, там където бяхте вчера. 82. Ако са там, защото май пак правят ремонт. И накрая на изток. Почвате тук от Северен. Началото на Победа, като е тук. Като се пусне от мост на Гърджика, е тук отдясно има някакви контейнери за буклук. Да. Черно, високо. Слабо куче било. За куртки имате, опойките са проверени. Работя в общинско предприятие за ветеринарен комплекс в приюта вече 12-та година. Като ветеринарен лекар и ръководител на приюта и на Луна. Е, сега се обадил сутринта, че го е видял, за другите ти казах. Да, да. Добре, хайде да. Пловдивският период е първият период, който е изграден на територията на България. Това е първият период за безопасни на кучета. Това е факта. Той е започнал да се строи 92 година. През годините са направени няколко основни реконструкции, за да може приютът да отговаря на всички изисквания на Закона за защита на животните. И ние се стараем допълнително да надграждаме тези условия.
било по отношение като материална база, така и към изисквания за персонала, който работи с животните. Всички служители и работници в зооветеринарен комплекс са преминали курс по хуманно отношение към животните. И от тази гледна точка аз съм спокоен, че в крайна сметка ние действително работим в насока бездомните животни да се чувстват възможно най-добре в тези условия, които има в природа. Съм доброволец в Пловдивския приют за кучета. Започнах да идвам ноември месец миналата година. Разбрах от една приятелка, че се организират такива посещения. И просто правя го, защото искам да помагам на кучетата, да им давам любов. Те също ми дават, обръщат се също. Грижат се доста добре, ние също помагаме, взаимно си помагаме, доброволци, персонал. И така опитваме се да създадем възможно най-добрата обстановка за кучетата, да може по-лесно да се социализират и евентуално да бъдат осиновени. Аз от доста години се познавам с доктор Бекирски и оттам може би даде идеята. Мои приятели и колеги също идват. Хигиената, тя е на първо място. Знаете, че бездомното животно, идвайки отвън, то идва и носи някакви заболявания или някакви хронични болести. Това ни е основното притеснение, да ни възникне някакво заболяване в приюта. Затова особено голямо внимание на чистотата и затова започваме от там. При постъпването се къпят в вана с разтвор, обезпаразитяващ. Против кърлежи, против бохи. След това, ако останат в приюта, през 2-3 месеца отново и отново минават през тази вана, просто като профилактична мярка. Казвам се Ваня, един от членовете на доброволците. Всяка седмица идваме тук в събота, по възможност и някои отделни чинтирни, когато сме свободни, естествено. Опитваме се да помагаме за социализацията на кучетата, извеждаме ги, храниме ги, социализираме ги, което е основното. Опитваме се да бъдем в помощ на екипа, който е в комплекса. Животните в приюта се хранят с гранула. Работим директно с производител, който произвежда храна по нашите спецификации. Зависи от сезона. Поръчваме зимата с повишено съдържание на мазнини и на белтъчини, лятото обратно, за да доставяме храна за малки кученца, за едри кучета, каквото поръчим. През зимния период, когато е по-студено, тогава променяме малко състава на гранулата, като повишаваме съдържанието на мазнини в нея, което
помага за така да се натрупват една повече енергия в организма, за да преодолява ниските температури. Всяка една от клетките, индивидуалните клетки в приюта е снабдена с тези инфрачервените кварцовите лампи, които в много студените дни, да, ние ги пускаме и по този начин ги топим. Предстои ми една кастрация на женско куче. Така че, ако искате, може да се насочим към операционната. В съответствие с Европейската конвенция за защита на животните компаньони, на Българския закон за защита на животните и общинските наредби на община Пловдив, в зооветеринарния комплекс се прилага метода «Кастрирай и върни». Това е програма, насочена към овладяване на непланираното развъждане на животните. В стационара на приюта животните, заловени на улицата, престояват минимум 7 дни след извършване на кастрацията. Подходът към всяко куче е индивидуален, зависи от здравословното състояние, възрастта и пола му. При женските кучета периодът на престоя и възстановяването обикновено е по-продължителен и е свързан с особеностите на анатомията. Ако в периода на престоя кучето има късмета да бъде осиновено, за него това е началото на по-щастливата част от живота му. Останалите животни се връщат от екипите на териториите, от които са заловени. В приюта остават четириногите, които са пристигнали тук от зони като училищни дворове, летища, болници, детски градини, спортни площадки. Закона за защита на животните приема, че тези и изходни територии са еднакво неподходящи и опасни както за животните, така и за хората. Такива кучета понякога престояват в приюта с години, преди съдбата да ги срещне с подходящите стопани. Доста по-привързан съм към кучетата, които са тук от доста време, още от малки, вече са по на 2-3 години. Защото по-възрастните кучета малко по-трудно се осиновяват. И така, те са ми по-на сърце, ако може така да кажа. Обичаме животните като цяло. Това ни е основният мотив. Това ни е водещото. Любовта към опашаците. Имате ли си свои опашаци? Да, имаме доста. Гледам доста котки и кучета, но отделно и за бездомните полагаме по възможност греж. Всяка седмица солците от 9 часа някъде до обед и вадат се клетка по клетка. Съответно имаме отделен подход към всяко куче индивидуално, защото познаваме кучетата, даваме имена, опитваме се най-подходящите осиновители да се свалижим с тях. Имаме Facebook страница, в която всяко от кучетата има отделен албум, опитвам се да кажем нещо за него и се опитаме най-подходящи стопани да бъдат избавяне за самото куче. Наблюдаваме тук една обща разходка на животни, които обитават общ бокс. Няма ли проблем с това толкова кучета, колко са 5-6 да живеят заедно в общо пространство? 5-6-8 кучета зависи от размера, тъй като боксовите са еднакви по размери, но кучетата не са. Така че най-едрите са по 5-6, по-дребничките по 6-8 група. Сега, кучетата като вид, като поначало са рахични животни и непрекъснато спорят за мястото си в групата. Кой е по-по-най, кой ще излезе първи на разходка, кой ще спи на най-слънчевото място. Част от моята работа и част от моите отговорности е така да подбирам кучетата в групата, че тези изяснявания на отношения да не преминават в нещо по-сериозно разбиване. От време на време се налага да ги размествам между групите, тъй като дойде човек, осинови куче, нали? Да. Така, кучето излиза и на него място сложа ново в групата. Понякога се вписва, понякога не. То зависи и от темперамента. Не в тази група, в съседния бокс. Има
едно куче е Фани. Тя е най-дремичката в групата, обаче най-нахалната. И съм е виждал как командва кучета с 20 см по-високи от нея и те слушкат. Усещам нуждите им. Разбирам се с тях, с кучетата настанени в приюта, с кучетата, които минават през нас, само за кастрации се връщат обратно на улицата. И може би това е причината, по която толкова време съм се задържал на тази работа, че умея да ги усещам и умея да се справям с нуждите им. Чудесно отношението. Колкото и да звучи ужасно куче от пълют, тук отношението наистина е много положително. Изключително положително. Не го казвам, защото се познаваме с тях, а го казвам, защото имаме наблюдения ежедневни, когато се налага, някой път сме имали делнични дни и винаги те са отзовавали за сигнали за кучета. Отделно, когато има лечение на кучета, полагат грижи достатъчно много. Ние го виждаме с очите си. Не е кучета да дойдат и да ги заключат в една клетка и само да им се дава вода, но нали, ядене. Тук наистина се полагат грижи. Виждаме го с очите си. Предприятието, като юридическо погледнато, е общинско предприятие към община Пловдив. Специализирано в улова и обработката на безстопанствени животни, кучета и котки. Съответно, обработката включва кастрация, вакцинация и маркировки. И бюджета, който ни се отпуска, е съобразен с тази насоченост. Тоест, поръчваме медикаменти, апаратура и инструментариум, основно за кастрация. Можем да извършим някои обработки на рани, по-леки операции с сериозни здравословни проблеми. Ако има такива, свързваме се с доброволческите организации. Зад нас организираме съвместно лечение в частна практикуващи. При частна практикуващи лекари събират се пари, за да се платят сметките, организират се дарителски кампании. Тук доброволците сме си просто доброволци, не сме към никоя организация. Да. И просто обичаме кучетата, искаме да им помагаме. Понякога се налага предимно за медикаменти, когато трябва кучето да бъде закарано в ветеринарна клиника, също за храна. Не сме милионери, но просто се опитваме да заделяме по нещо. Колкото и да се стараем и ние, и работниците да подобряваме материалната база, факт е, че най-добре животните се чувстват в домашни условия, когато има индивидуални грижи към тях. И затова една голяма част от времето и дейността ни е насочена именно към изпълнение програмата за удомощняване на бездомните кучета, които са настанени в приюта. Най-важното ни е осиновяването. Аз в началото ви го казах, опитваме се за всяко куче. Когато го социализираме, да съм грижа за него най-добрите стопани. Това е в основата. Нали, това за нас е част от етапа тук. Това не значи, че искаме да остане тук. Искаме всяко куче да има дом, да има семейство, да има деца около него, големи, които да го гледат. Това на нас е най-важното. Нали, опитваме се този етап да не е толкова ужасен, както останалите първите, затова сме тук до тях, но последствие искаме да попаднат в хубаво семейство, да бъдат гледани, лигавени даже. Всичко, което се полага на едно куче, те са част от нашите семейства. Искаме по същия начин и тези кучета, които са тук, да си имат собствени семейства. Ета и нейното семейство срещнахме в ринговете на екстериорни изложби, организирани от Пловдивското кинеложко дружество. Не се случва често състезанията между представители на различни породи да бъдат платформа за среща с животни, обитатели на приют за бездомни. Акцията е част от партньорството с зооветеринарния комплекс и опит удомашнителните кампании да разширят границите си, да достигнат до повече хора и да дадат шанс на всяко животно да има собствен дом. Всяко куче има по-добро сърце от човешкото. Наистина, просто, всеки човек има нужда. Като го видиш как ти се радва, особено пък като е прибрано от улицата, много са благодарни. Аз я прибрах преди
5 години и половина. На 1 януари аз имам имен ден тогава и тя се появи неочаквано. Тръгвахме на вила и просто някакси тя не избра, не е ния нея, тя не избра. И тръгна да бяга след нас, след колата и решихме да я качим по някое време в колата и така мислихме да и намерим дом не при мен, защото мислях, че не съм достатъчно отговорна да гледам сама куче. Но за 2 дни с нея на вилата, просто още след няколко часа дори с нея се влюбихме една в друга и реших да я задържа. И от тогава сме си се заедно. Може би учи на отговорност, защото преди да срещна Ета, така се казва тя, някакси живота ми беше по-разхвърлен. Просто тя подреди живота ми и имах нужда от нея. В това отношение основно работи дирекция екология на община Пловдив, разширяване мрежата на зооводоводци. А при нас ние предприехме политиката на отворени врати. Всеки ден вратите са отворени за доброволци, граждани, организации, които искат да дойде и да обърне внимание на бездомните кучета, да си поиграе, да ги нахрани, да ги погани. Той е добре дошъл. И мисля, че именно тази политика на отворени врати води до продължаващо увеличение на хората, които и организациите, които желаят да работят за приюта за благото на бездомните животни. Едно качествено ново отношение към стратегията за работа след процеса на прибиране тук на животното и неговите естествено обезпаразитяване, кастриране и така нататък. А именно бъдещето на животното в следващите години. Не желаем тук да имаме кучета, които примерно прекарват целия си живот тук или постоянно ги взимаме и ги връщаме обратно, тъй като това са недобри практики. Така че работа с неправителствени организации, работа с деца, работа с учебни заведения, с образователни институции, както в случая, тя всичко обогатява целият този процес, именно отношението на град Пловдив, на жителите на Пловдив към бездомните животни. И той вече се случва да бъде временно настаняване само за домашни, бъдещи домашни любимци, тъй като Пловдив трябва да се гордее с това, което има. Пловдив трябва да се гордее с зооветеринарния си комплекс, който до голяма степен е ключова предпоставка от това Пловдив да няма проблем с бездомните животни. Много добре се грижат. Специално нашия приют е, мога да кажа, с много добри условия. Постоянно се правят подобрения в приюта на клетките. Има нови постройки сега правят за бебетата. Така че мисля, че са доста добри условия. На това място имаше едни дървени клетки, където настанявахме малки бебета. В годините не са били направени подходящи условия за малки кучета. Идеята дойде от там да имаме все пак някакви специализирани клетки за кучета, много малки бебета, било опозайници, заедно с майката, камачския период, например при едни по-добри, по-специални условия. Отдолу с фибран под настилката, отново е снабдени с кварцови лампи, които са на различни нива, могат да се повдигнат и да се свалят, зависимост от температурата и възрастта на малките. Минахме на варианта да бъде всичкото това остъклено, прозрачно, за да може да ги виждаме постоянно, нали, в какво състояние да се седи. И другата идея, която възникна паралелно с изграждането на тези клетки за малки кучета, е да направим една контактна зона. В тази контактна зона вече имаме дадени едни паравани, където децата, по-малки деца, да могат да влезат вътре и да си поиграят с някои от малките кученца. В момента затревяваме терена, така че мисля, че това е една допълнителна възможност да приучим децата от най-ранна възраст към любов към животните. Контактът с кучетата ни дава специално на мен много любов, спокойствие, защото работата ми е доста напрегната и така взаимно ние им даваме любов, те ми връщат също. Когато някой куче бъде осиновено, се радваме страшно много, защото е намерил дом. От една страна ни е малко тъжно, че се разделяме, но от друга страна се радваме. Аз не мисля, човек, ако има сърце, както се грижиш за даден човек, така ще се грижиш и за животното.
защото след това виждаш благодарността им в очите. От това, когато е било бездомно и след това, нали, когато започнеш да се грижиш за него. Чувствам се пълноценен човек, чувствам се, че това е моята кауза, която е да има все по-малко бездомни кучета, да помагаме за осиновяването, да социализират колкото могат кучетата. Това е за мен като един вид хоби, но не само хоби, ами доста голям смисъл от част от живота ми. Не помня, разбира се, всяко куче ме работи. Те са хиляди, защото обслужваме не само Пловдив, но и с региона, с съседните общини. Първото куче, за което се сещам, така е кръстика принцеса. Огромно златисто кафяво куче, което преседява в приюта поне около 2 години и половина. И в началото тя беше много наплашена. Не знам защо, не знам с какво се сблъска в живота си, но беше адски плашлива. Не даваше да докосне никой. Да не говорим за поставяне на повод. Просто се паникьосваше, а беше поне 60 кг куче. Отнени поне около година. Влизане при нея, разговори, опит да я погалиш. Поне около година, докато ни позволи да я докосваме така уверено, без страх от наша и от нейна страна. И може би още около 6 месеца преди да се научи, че нашиника около врата не е нещо заплашително. Да можем да я изкараме на разходка. Доволен съм, щастлив съм, че в един момент из нея се намери човек, който да я хареса и да го освободи. Всяко едно животинче трябва да се намери дом, да се намери стопан. Те ни дават любовта, която всеки човек има нужда, а нашата полза ние да им я да отвръщаме със същото. Приятел завинаги. Това е името на общинския зооветеринарен комплекс в Пловдив, в който в момента над 104 ноги вероятно изправят уши и обръщат поглед към тази врата. Дали пък през нея не влиза точно в този миг техният човек? За да прекрачат в по-добрия живот, заедно, завинаги. Кой знае? Може би това сте вие.